What do you mean? Coming at you, Pinball! I mean, just did that for us. Да, тя държи на тук супер и жена за този път на зана трудата. Малко. Както и да е, ние се посещаваме, дали ще може да стигнем до тук. Нека да беше изчистка, но стигнахме. Това е нататък, че проблем. Надяваме се това, което чувате като баланс, че е окей. Постарахме всеки, който може. Няма да приказвам повече. Наслаждавайте се. За вас сме го направили. Надяваме се да ви харесни. Кой ще бъде светлина?